Здравейте, с въпроси от електронната ни поща. Няколко въпроса, свързани с евентуалното преминаване на Адриан Ньюи от Red Bull в Ферари. Алекс Ганев пита дали подобно нещо е възможно. Какво би станало, ако Ньюи се присъедини към отбора на Ферари през 25-та година? Светослав Стойков се интересува от начина, по който по принцип стоят нещата с така наречения Gardening Leave, момента, в който един виш служител на един отбор трябва да не работи в продължение на известно време, преди да има право да премине в друг отбор. Интересно е наистина по какъв начин биха се развили събитията, ако изобщо тази тема, която стана толкова актуална след една публикация, забележете, в Automotor und Sport. Подчертавам първо изданието, защото то е германско издание, доста пряко свързано с доктор Хелмут Марко. Тоест тази информация изтича от една част от отбора, която, знаете, е в конфликт с друга част от отбора. И самия факт, че това нещо стана централна тема, също не е изненадващо, разбира се, но онова, което е важно да се отбележи, освен това, е, че Ньюи беше забелязан на летището в Болония, съпругата му също. В крайна сметка започна да се говори за това, че те едва ли не оглеждат апартамент, оглеждат място, в което биха се настанили, къща, по-скоро около Маранело, в която да живеят при едно евентуално преминаване в Италия. Сега тя да се отбележи и факта, че новата съпруга на Ньюи в 2017 година е по-склонна да се преместят в Италия, отколкото беше предходната. Така че това, което има като фактори до момента, е на лице. Нали, Ньюи е забелязан в Болония. Сега обяснението обаче е, че той е карал на Моджело своя Ford GT 40, нали, един от автомобилите, които той най-много обича, и това е било част от неговите забавления, приблизително във времето, в което беше Гран При на Китай. Нищо от тези доказателства обаче не води към сигурния извод, че Ньюи ще напусне Red Bull и ще отиде в Ferrari. Възможно е да с това да се случи, възможно е да бъде обявено, буквално дори да е обявено, когато ние подготвим и излъчваме това видео. Но от тук на сетне следват много сложни процедури по евентуалното преминаване на Ньюи в Ferrari или в Aston Martin или където и да било. Не случайно Хорнер няколко пъти подчертава, че неговия договор е до края на 2025 година. Естествено, договорът може да бъде неизпълнен, може да бъдат по един или по друг начин прекъснати взаимоотношенията между Ньюи и Red Bull преди това. Това може да стане най-рано в края на 2024 година, в която се намираме. Според клаузите на договора на Ньюи с Red Bull обаче, той трябва една година минимум да не работи. И това е клауза, от която Red Bull няма да отстъпи. Дори да се съгласят с евентуално да раздяла с него, те няма да позволят преди 1 януари 2026 година, т.е. след изтичането на цялата 25-та година, Ньюи да започне работа където и да било. Започвайки работа на 1 януари 2026 година, първият автомобил, който Ньюи може да направи за Ферари или за който и да е друг отбор, ще бъде колата за 27-ма година. Т.е. правилата с промените в задвижващата система и в аеродинамиката за 26-та година вече ще са в сила. Тоест Ньюи може да започне един коренно различен проект за Ферари от 27-та година на базата на нещо, което Ферари ще произведе 25-та за 26-та година, и оттам насетне този нов проект от 27-ма година трябва да започне да се развива. Самото ангажиране на Ньюи в Ферари означава, че те трябва да променят една част от техническата си структура, за да направят екип от хора, които да разработват идеите на Ньюи, защото Ньюи в крайна сметка дава общите форми, общите параметри, които се детайлизират и се вкарват в включително в компютърната система за производство, CAD-CAM системите, от други хора. В случая с Red Bull, начело на тази организация, Пьер Ваше. Тоест, ако Ferrari ангажира Ньюи, което е възможно, нали, при положение, че имат ресурсите, парите, те са готови да го направят,
реално истински ефект от работата на НЮИ при изграждане на една подобна структура, която ще стане през 26-та година, може да се види 27-28 година. До тогава договора на Хамилтън ще е изтекал при всички случаи. Дали той ще иска да остане е друг въпрос. Нали? Това е друга тема. Защото много често се свързва ангажирането на Хамилтън с евентуалното привличане на НЮИ. Хамилтън много трудно може да се, как да кажа, да се възползва от евентуалните проекти на НЮИ, ако изобщо такива има. Защото НЮИ в момента е на 65 години. Той работи с доста намалено време в Red Bull. При едно ново ангажиране в Ферари, той няма да има нито тази свобода, нито, как да кажа, нито този начин на живот, на работа, който има в момента. В момента той може да работи по други проекти, може да се занимава с любимите си ретро автомобили и живота му е съвсем различен от това, което го очаква в Ферари. Натиска за това той да направи някакъв супер автомобил във Ферари ще бъде огромен. Атмосферата във Ферари е огромна. И аз, честно казано, не съм сигурен, че всичко това е така цел, към която НЮИ се стреми. Ако според мен наистина има разговори за раздяла на НЮИ с Red Bull и разочарование от, у него от всичко това, което стана в отбора, то по-скоро ще е свързано с някакво напускане на НЮИ, с някакъв вид пенсиониране. Тоест излизане от големия спорт и концентрация било върху хиперавтомобилите, които би могъл да развие още, или върху яхтите за American Cup и така нататък. Но ангажимент във Ферари, честно казано, ми се вижда изключително тежък и познавайки характера на НЮИ, който е доста специфичен, не съм сигурен, че той желае точно това. Нали, той няма на кого какво да доказва в този свят. Нали, в крайна сметка, много-много отдавна. Парите, които има, също са колосални. Така че не знам дали това би могло да го примами. Че има, разбира се, разговори за раздяла, това е сигурно, след като са изтекли тези информации. BBC също ги потвърдиха, нали, постепенно всички големи медии започнаха да звънят на Red Bull, на хора, които познават в Red Bull, но верно ли е, че си тръгне? Да, вероятно си тръгне. Това ще бъде обявено, може би, след края на 24-та година той ще напусне. Но пък дали ще отиде в Ферари и целият път, по който трябва да се премине, е много, много интересен. Сега конкретно за времето, в което един специалист е длъжен да не работи за конкурентен отбор, когато си тръгне от един, това зависи от договор. Специално с НЮИ срок е доста голям, защото неговото влияние върху един нов автомобил е много сериозно. При по-голямата част от инженерите говорим за около 6 месеца, но има и година. При НЮИ не бих се изненадал дори да има и някакви допълнителни клаузи, които да не му позволят изобщо да може да работи за друг отбор преди 1 януари. Горе-долу по същия начин стоят нещата и с едно евентуално преминаване при Астън Мартин, защото и такива слухове има. Окей, той ще запази начина си на живот във Великобритания, ще смени работното си място с 20 на мили, но в крайна сметка ще продължи да работи така, както работи до сега. Въпрос е защо да го прави. Нали, защо трябва да напусне Red Bull, евентуално за да отиде в Астън Мартин. Единственият смислен довод според мен е, че ако той също вижда, че да речем задвижващата система за 26-та година, която се разработва от Red Bull Powertrain в момента, няма да е достатъчно добра, но това никой не знае. Нали, няма база, на която да се сравни дали това, което ще направи Honda за Aston Martin, ще е по-добро и евентуално той да направи аеродинамиката и пак да остане на върха. И дали изобщо това е неговата амбиция, е следващ много, много интересен въпрос. Така че това е по тази тема, която наистина е актуална в момента. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.